Но унижаването не може да запишеш Боже. победа, нали си много велик, къде си ти хората? Искаш ли ти покажа други измерения на думата унижение, като дода и са там, а? Ще накарам да измиш цялата каюта там с четка за зъби. И фугите и мугите и всичко ще лъснеш. И после няма да харесам какво си направил. Давай си да играем. Но той свърши битката, къде ще играем. Аз го доминирам навсякъде. И той знае. Самия факт, че идва с мен на битката, това означава, че вече съм го впечатлил и той е доминиран. Но тръгвай си, ко чакаш, ще дойде. Напусни стилното ми пространство. Напусни. Изнасяй са. Сега ще направя един скриншот и ще махна за нюдити за биене на чеки. Инделен правиш, така не ме ядосвай. Нямам време да се занимавам принцип с тебе, но ще махна профила. Мютнал съм те, не се хаби, господин Мим. Краси Аврамов, господин Мим. Не се хабете с тия ръкомахания, не ви слушам, като Мим сте в момента, напуснете стилното ми пространство. Лягаш ли си с тия очила да спиш да не ти пече или как е? Дико, да. Топа. Мръсен топ. Даже да му фотошопирате и да му увеличите назлабялните и да ми изкривите носа, съм долен топ. Добре, и като показвай го. Ико. Сам, че ти и сега ще напуснеш, защото ти си тук за пари и бързаш да правиш битки, защото не можеш да се наспиш, пък аз съм с снимка и си хубавея и си почивам. Ай да видим кой ще напусне пръв битката. Ай да има кой му трябват повече пари. Искаш ли да има сега кой ще се изнесе първи от битката, а? Който се изнесе първи от битката да е най-големият мизухарски педал на света. Ай да видим. Айде, безпризорен чеп. Айде да те видим. Айде да им кой ще се изнесе първи от битката. Гледай го как става госпожица настрани. Не бе, не искам, махните това. Без да искам натисна кримеч, но няма, той няма да го такова. Няма да го приеме. Ей, сега ходи до туалетна и сега пак отида до туалетна. Тя простатата му вече не държи. Ми къде искайте свалите му профила, бе? Няма да го пазя вечно. Зла ти, благодаря ти. Пазете ги тия мъни гънища за битката сега. Що правите напук? Не му свалите профил, ме и сега го загасете. Това най-много го боли. Като да пада от мен на снимка, направо превърта шомболите много му унижаващо. Наистина, след това тук разиграване да се махне от тук преди мен, отиваме на прозорца и лягам да спинкам. Аз не съм си намерил здравето на пътя като тях. Коста, що ми даваш за битка пак, бе? Без да исках натиснах, бе, бонак. Без да искаш, добре. Кажи! Само еде, мляска, там еде на този стол, само и само да не изгуби време. Ужас, направо нямам думи. Той ми праща за битка, ви каза да не изгубя време. Аз там, където стоя и спа, не мога да умирисвам помещението с храни и смръдни. Не давам един час да стои, веднага да се отсервира и да се маха и свърнам храната. Радостина. Те едат там, където спят, пушат, мушат, не знам, направо не знам, нямам думи. Искат да ти свалят профила. Ами да пробват. Не мисля, че има за кой да го свалят. Той, знаете ли, защо става така настрани? Защото един път като стане и стола беше тръгна с него. Ей, затова сега така деликатно леко става, като госпожица настрани от стола и се върти. Става да отида до туалетни, като се обърна с гърба, стола зад него, за гърба залепнал. Така е, като стоиш по 23 часа, по 20 часа и по 19 часа на ден на този стол, нормално да залепни. Той според мен и газа му е на квадратчета от тапицерията на стола през дрехите. Той е като гофрета газа му, сигурно да стои по 20 часа тук. Газа му е като гофрета. Сигурно като пещера, дето порят там, ги е убит. Преди като беше в тази стая с един стар гардероб, с една стара секция, знаеш, какъв стол беше, майко, сега поне си взе нов стол. Целият се гърбеше, целия. Същия стол бяга, малумник. Станията ви даде, айде.
Пусни си камерата и ще стана. Искам аз да те видя на какво приличаш, че те е срам да си пуснеш камерата. Едно малко коти мини мял и пускам и ставаме всичко. Всичко по две. Пуснете му татка, твоите искат. Всичко по две да го направим на мезе. Ако може. Има ли някой, който ме обича тук? Евентуално. Така ли искате да си лягам сега омарушен? Искате си да си лягам омарушен? Жанет. Айде да го смачкаме този минет. Всичко е по две. Айде бе хора, аз като спема по 1000 точки. Какви сте 460 точки? Почвам да блокираме и сега хаотично. 530 човека сте вие будалката ли ма? Еми направо съм отчаян, честно. Мисля, че 100% Азиана. Значи това там дед гифти изобщо повече не го споменавам, ще му обръща внимание. Ако си мисли, че някой ще му обърне внимание, показах ви какви ги е писал, как се предлага, как се слага. Няма повече, аз няма му делям всеки път внимание. Няма да ме има никога. По-скоро ще отида да се наеба с баба дет му гифти, да го фане още по-голям яд, отколкото с него. Ако искам да му направя мръсно. Злати, благодаря ти. Но истината е, че баба и той се е бът, докато аз отказах. Това е цялата пълна истина. Че в момента баба и гифтера му с кончетата се е бът, а аз Даже Никсъна в момента ма чака в спалнята. аз съм отказал и на двамата. По-отделно, докато те си се ебат. Ей, жалкар. Да не казвам как се молиш и на Бисер му споделяш и лайфа му се молиш да си гифсината ли? Никога не съм го молил, не съм го познал. Човека дойде и сипа 700 000 точки при мен на битките с папаза. Нито съм го молил. 680 000 изсипа лично Бисер. Бисер изсипа 680 000 точки на битките с папаза, без да го познавам, без да съм го молил и без изобщо някой да го е викал. Негова си работа. Не, просто му казах, че аз от такива гифтари нямам нужда където да гифтат и при мен и при теб. Да си избира един и да вазира, да бяга. Аз нямам нужда от такива гифтари. На моите гифтари им е забранено други да ходят. Разбираш, ако ходят, летят. Такива гифтари, където да ми гифтат навсякъде, нямам. Като педал при тебе. Нямам такива гифтари аз. Или ме харесват и ме обичат мене, или да ходят където си искат да фащат пътя. Изобщо не се притеснявам да губя. Няма никакъв проблем. Когато си победител в живота, няма значение, че губиш в играта. Аз се обичам колаген уникален човек. Благодаря ти. Еми сега 99% от битките побеждавам, той не може да